И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Дарка из 98 и тук сме някакъв смешен. Да, смешника на света от пара 11. Кой пара 11. Не знам това мрало име откъде. И сега ще играм Еларс. Къде си? Аз съм с сменен скин, да знаеш. Къде си? Его аз. Знам. Дама. Ето бе, ето. Идвай на вчерашното място. Ето е зет. Бързо ела. Къде? Ето 32 от 32. Ви, Ето, къде го видях? Виж е това. По средата е Тегларс, Империал 2. Ето, са започнали бе. Не са. Почнали са. Да, започнали са. Къде си? Спектетваш ли? Да. Хоп. Няма никакви нива. Фак. Бързо намерих ниво. Къде си? Къде не мога да намеря? Аз съм там, качвам се по обсидиана. Ета бе. Бързо! Го тука. Това. Да. Бързо. Там си. Кой е Бог? Мисиите. Не бе, аз ще вляза. Това е жълти. Идваш ли? Да, аз влезнах. Да. Човек 7 души сме. Още един. Това И хора, без да исках направих на пауза. Почваме след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да, почваме. кой не знае? Ти да. От нас някой левна. Да. Имаме емералд. Аз имам това. Аз не си взех кит. Знаеш тази работа? Аз си взех. Аз те си запам за тези кит, бе. Бей са, бе. Сега може да си... Какво стана? Излезам в тиква. Можем да си купваме енчанната броня, човек. Един стак емералд е... не мога да ти обясня. Колко е, бе? Къде си? Влез тук. В вилиджера цъкни енчанната шлет цъкни. Аз имам две копчета и не знам какво да ги правя. Тя по-просто не можаха са, бе. Омега не мога да се копче нагоре. И хора, следваме. И хора, завърнахме се. И сега да отидем на средата. На средата е... What? Бъгна ми! И на мен ми бъгна един път. Слагам блока. Не ми го сложи човек. И на мен ми бъгна един път те. Човек! Много е гадно, бе. Аз имам 12 емералд. И нищо не мога да направя. Добре, къде защо свършваш батерията, не мога да разбера. Грин са много добър човек.
Грин с 8 души. Сега купчета бъгват ли са? Тя знам, не съм видял. Трябва да се самоубиш. Зона, на която и само за парите ми се тарат, ми се та. Поне ни пей в клиповете, бе. А, фак. А кой построи нещо? Искам 3 зони, ще спомня вътрешно. Нашите са пълни дебили. Какво? Нашите са пълни дебили. Наля. Човек заради се вилиджера. Не мога слагам човек. Не. Дайте ми 10. Човек, тя си дават с емералди, бе. Знам ме, аз си купих една деймон каска. Я, обърни се. Обърни се, човек, ето ме. Трябва да внимаваш. Искаш ли 2 емералда? Много трябва да внимаваш. Много. Защото са страни като пълни. И сега дам ти нищо. Хора, леко съм болен. Дадох ти нищо. Мерси. Само това имам. Мерси. Ти имаш. О, човек, те с Грин са направо картач. Картата. Не знам. Няма стане. Аз сега ще крадем мера. Хора, днеска, като бяхме от това, направо го скъсах на фифата. Нима скъса. 5 на 0 губих един матч. Да, бе. Просто са сълна. Няколко мача играхме първото по време се убих. Човек ми говори пълни глупост без майтап. Не се бава. Аз бях Англия, ти беше... Кажи Ти беше Испания, направо. Не бях Испания. Не, бе. Човек, стига се лъгал. Кажи в училище какво стана. Хора, това е изведнъж... Тоярата е много ли? И не. Топката си лети, после удари тръбата и то направо падна. И сега техните сега ще платят. Аз на събрата няма да си помисля да ходя. Тая фука стои, бе. Оф, аз ще си взема кирка, бе. Стои ли си до мене? Не. Ето, бърни са. Виж ма. Ето ме. What? Аз крада малко емералди от нея. Тя си хвърля като... Fuck! Аз съм гладен, бе. Имаш храна. Не, и аз съм гладен, ама.
О, това ще купя сега. Човек, аз се обръдвам, не съм добър на PvP и умирам. Не знаем, че не си, бе. Аз съм добър. А ето с някакъв идва на... 116 FPS. Абе, абе, още един дойде. Аз направо тръгвам. Няма чакам 1 час. Отивам да си бера диаманти. Жигамант, жигамант. А тази кой знае колко е мера... Ние сме 3 души, разбираш ли това? Не, 4 сме, бе. Ама 4-ти е АФК. АФК-та да не го броим. О, ред са 3. Наред е цето си. Дай малко парфум. Фак, бърнах се. Един идва към тебе. Кое? От нашите един. Ще взема нещата. Я са беги, бе. Го чупи. Тапака. Дай ми 3 диаманта. Остай ми 3 диаманта, бе, тапак. Но тач. Ще питам един въпрос. За тебе всеки ли е тапак? Без теб. Вече съм full iron. Full iron. Да. Къде си? Ти си full diamond, бе. Дай с диамантите, бе. На мен трябва 5 диаманта, бе. За един кирчук. Няма ще си взема iron кирчук. Човек какво Кой вика? си фърли тя букуци, бе? Човек какво вика Кирчок? Аз ти им казах. Аз съм full iron, а ти си full diamond. Ето дадох ти 8 злот. Не, аз си съм. Давам ти 2 златни ябълки, дръж ги. О, мерси. О, вие си фърли букуците. Давам ти храна. О, човек направо, да, ще дам iron нещата, ти ми дай diamond. Виж, аз съм силен на PvP. Аз поне малко си имам пачка броня. Човек наистина ще убият. Няма интерес. О, идват към нас! Бързо, вземи 8 човек! 8 диаманти си вземи! Що? Да си вземеш нормален лък и да ги страдаме тез! Мага, те ще строят отгоре. Аз съм горе. Бързо идвай при нас, бе! 2 фул даймонд има, бе! Оу! Трябваше да имаме лък. 8 от 8 Дай ми diamond нещата. Що, бе? О, добре. О! Браво, наша. Това. Браво, е мой. Бой неговата мала е.
да, хора, това беше от... Как ма цепна то Това беше от нас. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Добре мокни. Ако е така, дайте палец нагоре. Аз бях DarkVex98. Тук сме беше Копър 11. И до следващия път.